Учени и специалисти търсят място на удареното И в българския държавен стандарт на клавиатурните уредби, като от сегашния стандарт бъдат премахнати две руски букви с отпаднала значимост. Търси се място в клавиатурата на някои ударени гласни, наобщо взето казано, защото те са факт в езика ни. Например, много често вместо ударено И, ние използваме И краткото, което освен, че дразни изключително много, е и неправилно в крайна сметка, тъй като ние си имаме едно ударено И в един пример, да речем, взех и подарък и казах, се натрупват няколко И, които не трябва да ги диференцираме. И това диференциране става въз основа на удареното И. И когато го заместваме си кратко, функцията ни краткото изобщо не е такава. Това е консонант в крайна сметка, съгласен звук. Тук става дума за гласен звук, който трябва да бъде под ударение. В новата подредба има идея да се търси място на ятовата гласна, на малката и голямата носовка или по-лесна употреба на знаците долар и евро. Те и сега са достъпни, но чрез превключване на шрифта. Според професор Стоилов няма нищо политическо в искането им, но пък е възможно ятовата гласна, която е изконно българска, да бъде открадната от Северна Македония, например. Настръхва ми косата при положение, че някой в Македония, Република Северна Македония, реши да въведе евентуално в употреба ятовата гласна. Ние знаем каква историческа шизофрения, каква лингвистична шизофрения се заформя там по определени въпроси. И представяте ли си какво ще се случи при всичките им опити да обсебват нашето книжовно наследство, кирилови методи и така нататък, ако вкарат ятовата гласна в употреба в езика си? Тогава те спокойно ще почнат да се бият гърдите, да казват, ето, ние сме наследници на тая вековна книжина. Българите ги нема тия букви, ние ги имаме. Ние си държим на нашото книжовно наследство. Инициаторите написаха писмо до министъра на транспорта Росен Желязков, като очакват дебати по темата.